Възможно ли е българската правосъдна система да сработи така, че невинен човек да попадне зад решетките? Има ли вероятност някой, който ви има зъб, да ви натика в затвора по фалшиво обвинение? Доколко прецизно работят правосъдните органи у нас? По инерция ли се върти машината на правораздаването или съдът отчита, че все пак борави с човешки съдби? Кое е по-малкият дявол? Невинен човек зад решетките или престъпник на свобода? Без да взимам отношение по въпросите за вината и отговорността на днешния ни герой, ще ви представя неговия случай. Защо е интересен той, случаят, не героят? В Наказателния кодекс на Република България съществува член 206 – Института на обсебването. По него е осъден Теодор Донев, за чиято съдебна сага ще говорим днес, на 3 години лишаване от свобода. В момента той излежава в Централен софийски затвор, като твърди, че е осъден неправилно и се бори за свободата си и отмяна на постановената осъдителна присъда. Теодор Донев, разговаряме с теб от Централен софийски затвор. Кажи сега, каква е твоята история, как се стигна до това да попаднеш в затвора и защо смяташ, че си несправедливо осъден? 3 души се наговориха. Отишли са в полицията, дали са фалшиви показания. Истината е, че аз съм оплатил вещта на този човек. След това, след 6-7 месеца, беше Стоянка Натова, дадох и един автомобил. Тя го продава с фалшиво пълномощно на същия този Стилян. И след като потърсих автомобила, ответната им реакция беше да отидат и да пуснат тази жалба. Това е някакъв стар прием на тази Стоянка, защото не ми го прави за първи път това. Да, въпреки че на районен съд тя каза, че признава как са се наговорили, обясни подробно как са се наговорили, как са дали показания срещу мен. Толкова ли е лесно да набедиш някого и някой да влезе в затвора за мъст, да кажем? Оказва се, че е много лесно. Просто това не зависи до толкова и от разследващите органи. При условие, че обвинението стъпва на свидетелските показания, кой каквото каже, това е. След това дори да се отметне, вече всеки на тях не им изнася да чуят. Впоследствие, ето някой казва истината, обаче нямат желание да го чуят. Излиза се едно, че не им изнася или нещо пречи, нещо се случва. Не знам, грозно е. Човек се чувства някакси несигурно с тия закони. Когато човек има някакви предишни провинения, когато имаш досие, обикновено така се получава. Тоест, като нарочат някого... Презумпцията, да, не се спазва презумпцията. Добре, какво правиш ти, за да достигнеш до правдата? Как върват нещата по жалбите? Бавно и много тегло. Имам чувство, че ако дори някой да вземе отношение, тя присъдата ще се ме за жалба тогава. Много хора ме търсят отговорност от държавата. Няма обратен механизъм за търсене на отговорност, нали, от прокурор, който поддържа подобно обвинение, от съдия, който издава такава присъда, от разследващите органи, които преди това са водили следствието. Няма такъв обратен механизъм, в другите държави го има. Тук го няма и заради това просто нехайно си гледат работа. Стига се до вас, до предаване, не знам къде ще се стигне още просто. А простил ли си им на тези хора? Моля? Простил ли си им на тези хора, които те вкарват за втори път в затвора? Вижте, хубаво е човек да намира сили да прощава. Не виждам дори да им отмъстя какво ще ми донесе това. Нито някакво удовлетворение, нито съня ми ще бъде по-дълбок. Нищо. Кажи ми как се... Да, всеки допуска грешки, някои по-големи, някои по-малки. Просто моята грешка е, че съм допуснал подобни хора да се доближат до мен и да ми причинят тия неща. Предполагаш ли, че ако нямаше криминално минало, щеше да бъдеш осъден? Разбира се, че нямаше да бъде. Щеше да се размине, вероятно. И какво да ми се размине? Просто може би щеше по-реално да гледа съда на цялата ситуация, изобщо на всичко, което се е случило и под внимание щеше да вземат показанията, нямаше да бъде тенденциозно. Много ми се ще да вярвам в българския съд. Много ми се ще да вярвам и вярвам, но това, което се случва, нали, мога да обезвери и най-вярващите. Когато човек се изправи сам срещу системата, много е трудно. И вярата, за каквато и степен да съществува,
след като няма никакво покритие, нали, имаш чувство, че разчиташ единствено на шанса да попаднеш на някой, който ще си свърши работата. Много е трудно. Едно такова изолиране лишава от контакт с близки хора, хора, които искаш да видиш, хора, с които искаш да си. Времето е нещо, което е безвъзвратно. То нито може да се изплати, нито може да се компенсира по някакъв начин. Мога да се радва единствено, ако приключат нещата благоприятно и истината просто да излезе наяве. Казва се, че човек трябва да има винаги двама-трима души около себе си, които да могат да потвърдят някаква истина. Иначе мога да стане жертва така на някой се сетил, че някой не му е приятен или че ако го натопи, това е начин да се защити и те натам. В моят случай мога да бъде пример за много други хора. Точно така. Нали не мислите, че съм единственият? Значи по този начин както седят законите в момента, по този начин както си вършат нещата, разследващите органи, прокуратура и съд. Всеки може да стане жертва. Абсолютно всеки може да стане жертва. Дори да не е с някакво криминално минало, да не е осъждан. Но да се върнем към поучителната и обществено полезна част от частния случай, който ще разглеждаме днес. А именно как институтът на обсебването улеснява наши евентуални врагове, с които сме били в отношение на доверие в известен период от живота си, да ни опетнят съдебното минало и дори да доведат до лишаването ни от свобода. Законовият текст на член 206 обсебване гласи: който противозаконно присвои чужда движима вещ, която владее или пази, се наказва за обсебване с лишаване от свобода до 6 години. Първо да изясним каква е разликата от кражбата и защо обсебването дава една уникална възможност с лекота да стигнем до един друг противоправен акт – набедяването. Без, разбира се, да се улисваме излишно в правни тълкования и да навлизаме в твърде тясната специфика на правните термини и проблематики, ще се държим близко до реалността и разбираемия за всеки гражданин тон. И така, за разлика от кражбата, при обсебването вещта се намира у дееца не противоправно, а вследствие на някакво правно действие. Най-често това правно действие е правен акт – сделка. Този правен акт трябва да няма правопрехвърлително действие, той трябва да има само правоучредително действие, т.е. казано човешки език, да не води до прехвърляне на право на собственост. Именно с доказването на преминаването на правото на собственост, по-натам идват и сериозните проблеми за всеки невнимателен и лековерен гражданин. Да кажем, най-често срещания битов случай, а такъв именно и нашият в днешния брой. Покупко-продажба. Тоест купувате си вие най-официално, да кажем, телефон от специализиран магазин за техника. Издава ви се гаранционна карта на ваше име, ползвате го известно време, след което решавате да го продадете на свой близък на половин цена. Понеже сте познати, както винаги в живота се случва, никой за нищо не иска и не взима разписка и не си води предвидливо свидетели. Предавате телефона, взимате парите и двамата сте доволни. Човекът си ползва телефона, а след месец-два се скарвате. Вие, защото му имате зъб, отивате в първото най-близко управление на МВР и подавате жалба за обсебване. Показвате гаранционната карта на ваше име, касова бележка и всичко останало, което доказва, че вие сте собственик на телефона. Заявявате, че сте го оставили у вашия близък, например, за поправка, а той не ви го връща. Хоп, имаме си обсебване. Никакви доказателства, че покупко-продажбата се състояла и собствеността върху телефона е преминала към вашия набеден познат няма. Няма разписка от вас за получените пари, няма свидетели. С две думи и за пред закона, той свои вашия телефон противоправно. Дължи ви връщане на телефона или поне неговата равностойност в пари. Ако не иска, счупил го или продал, или упорства да докаже, че си го е купил от вас и заплатил цената, много вероятно е да усъмне осъден именно по член 206 за обсебване. Надявам се с този кратък пример да съм ви представила разбираемо какъв именно е механизма да набедите някого за обсебване. Защото това е случаят на днешния ни герой, с който искам да предпазя широката общественост от немърливо водене на личните си взаимоотношения и да алармирам, че съществуват законови способи да ви превърнат в престъпник и без да се извършил нещо незаконно. Пътищата за преборите за правдата, ако такова недобронамерено поведение ви споходи, са трънливи, тежки и, както се оказва, не толкова често успешни. За съжаление, свидетелстването или по-точно набеждаването в престъпление в последните 4-5 години е често срещано явление. Вие знаете, че почти няма големи дела, включително за убийство, за организирани престъпни групи, където някой, който твърди, че е извършил престъпление, да казва: аз извърших престъпление, но основните противници или другите
са еди кои си и прокуратурата тази част от свидетелите, ако въобще има такива престъпления, ги оставя на страни и се използва всъщност техните показания, които една част от които след години се установяват, че всъщност не са истински. Това е много тревожен сигнал за правото и за обществото, че така се дава възможност да се инсценират процеси, които всъщност не се базират на действителна фактология по делото, на базата на такива, ние им казваме в юристите, кошеревски свидетели, т.е. свидетели, които са готови да кажат всичко или да излъжат полза на някого, само и само за да избягат от собствената си отговорност. Да видим сагата на Теодор. Класически битов случай с елементи на мръсни другарски номерца. 4 души, осъденият Теодор, свидетелят по делото Паруш, недопуснатият по делото свидетел Светлозар и Стелиан се намират пред магазин за техника. Господ знае по какви техни вътрешни договорки единият купува лаптоп от магазина, Теодор го прекупува още там на място, като заплаща някаква цена, другите двама просто присъстват на случката. Впоследствие между Теодор и Стелиан възникват проблеми. Проблема е, че негов познат, Стилиан Славов всъщност, подава една жалба през 2011 година за това, че има някакви проблеми с Донев, свързани с един автомобил, с тяхна обща позната Стоянка Натова, като между другото в цялата тая жалба, която основният проблем е въпросният автомобил, с едно изречение обявява, че му е обсебен или му е вземат един лаптоп, който той е купил, дал на Донев и така нататък. И понеже от първата част на тази жалба нищо не излиза като престъпление, просто някой се сеща, че би могъл да изкара обсебване от цялата тая жалба. Така се стига до жалба от Стелиан, че Теодор му обсеби лаптопа. На стойност, както е записано в делото, 800 лева. Към момента на извършване на деянието Теодор се води осъден по друго дело, което е в последствие също отменено, като до това предходно осъждане отново се стига по повод вражда и набеждаване, но за това по-късно. Изобщо неизповедими са пътищата на българското правосъдие и българския гражданин. Все пак редно да се отбележи, че нашият герой Теодор има една прелюбопитна съдебна история. Именно за това ви я разказвам. Странно ли е това? Прецедент ли е един човек 2 пъти да се окаже несправедливо осъден с неправилна присъда? Не се среща често. Странен случай, нали? Да, не се среща често. На какво го отдавате това? На лош късмет, на лошо законодателство, на лошо правосъдие? Вижте, по принцип нашето законодателство, още съдебната система има нужда от много сериозна реформа. Едно от реформите, които трябва да се направи според мен, и не само според мен, и много колеги, е да се премахне служебното начало в съда и той наистина да стане арбитър, а не страна в процеса. Нещо да кажете по повод на бдителността на гражданите при взимане на разписки и такива неща, това би ли ги предпазило от такива набеждавания? Тук сумата е доста дребна по това дело. Вижте, много хора не мислят за последиците от така по-небрежното си отношение в чисто гражданско-правния оборот, кои от незнание, кои от предоверяване и така нататък. Нали, ако сделката е сериозна, естествено, че би се консултирал с адвокати, той би му казал, че трябва да има насрещни документи. Но когато особено е между познати и така нататък, обикновено тези неща, давам ти една вещ, получаваме ни пари. Затова и казвам, че тия договори не са формални, т.е. няма изисквания за писмена форма. Това е проблема. И става вече проблем с доказването тук насетне, който... Става проблем с доказването. Обремененото съдебно минало на Теодор улеснява съда да вземе решението за неговата вина и го осъжда по квалифицирания състав на престъплението по член 206 обсебване, алинея 3 за опасен рецидив, като му налага минимум от наказанието 3 години. За сведение, максимум е 10. Теодор лежи в затвора. С чувството на несправедливо осъден човек и ощетен от българското правосъдие гражданин. Започва борба да доказва своята невинност. Но ето, че и като инструмент за отмъщаване се ползва, поне така разбирам от конкретния случай. Да, тук в конкретния случай
така има, нали ви казах, има и пикантен момент там с някакво Стоянка момиче, Натова, има да. гражданско-правни елементи, тази кола продадена ли е, не е ли продадена и така нататък, на кого е била собственик реално. Обикновено има някаква причина, която да води до такъв тип процес. Добре, а по самата покупко-продажба на този лаптоп не е ли също в сферата на гражданско-правните отношения? Ами, според мен той би могъл да го търси по гражданско-правен път, ако твърди, но там няма как да докаже това, защото покупката на такава беше неформална сделка и не се изискват някакви договори, писмени и така нататък, така че вместо да търси сложния граждански процес, много хора търсят наказателния под формата на обсебване, какъвто е нашия случай. Значи в случая на гражданите им е по-лесно да си потърсят едни такива права по гражданско-правни отношения чрез наказателен процес. А това е Точно доста така. несправедливо. По-лесно е да подадеш жалба в прокуратурата и ако успееш да докажеш, че има обсебване, отколкото да тръгнеш да докажеш, че примерно сделката ти че цената не е платена и да искаш обявяването за нищожна и връщане на вещта. Добре, това не е ли много така, как да кажа, неправомерно използване на самото право? Ами, това са уловките на правото. Въпросът е, че тези, които решават въпроса, трябва да бъдат много осторожни. Както виждате, има случаи, в които очевидно номера минава. Да, съдът не е много бдителен. Тук стана на въпрос, аз говорих с всички замесени почти в този случай, че доста е оказало влияние, поне тяхното мнение такова на съда, предходното нечисто съдебно минало на Теодор. До каква степен се влияе съда от това? За съжаление, съда се влияе от така недоброто съдебно минало, като приема, че така има една щампа, бих я нарекал аз, че когато един човек е съден, той едва ли не има престъпни навици, което аз лично не споделям. Всеки случай, може би, трябва да се разглежда конкретно индивидуално, без такива чак толкова субективни вглеждания в миналото. Това дали е съден човек или не, трябва да бъде последното нещо, когато се преценява какво наказание да се наложи, но докато се стигне до наказанието, трябва да се налице всички обективни и субективни предпоставки на определения състав на престъплението. Ние сме сигнализирали сега, както е на прокуратура, така сме подали сигнали в главна прокуратура. Надявам се, че все пак има разумни юристи, които ще погледнат с необходимата внимателност към това, което пише в жалбата си Донев. След тази жалба ще трябва да бъдат повдигнати обвинения за лъжесвидетелстване на няколко човека. Трябва да се образува досъдебно производство, да се изчистят тия проблеми, ако има виновно да се повдигнат обвинения. И това е основание за искане за спиране и възобновяване на делото на Донев. А каква е съдебната практика за преследване за лъжесвидетелстване? Има ли често такива случаи в България? Да ви кажа честно, по принцип има такива дела, но примерно едва ли са много, защото по принцип са трудно доказуеми. Може би в нашия случай има това, че всъщност този, който е лъжесвидетелствал, си е признал в писмен вид, което вече е нещо. Ако се окаже, че е невиновно осъден, знаете, че прокуратурата после носи отговорност по закона за отговорността на държавата. Да, това също е интересно. Каква би била отговорността на държавата, защото за Донев това е втори такъв случай да бъде осъден неправилно? Знам, защото аз познавам досието му. Отговорността е доста голяма, защото Донев е лишен от свобода. Така. Знаете, че свободата не може да бъде оценена в пари и обикновено Европейския съд в Страсбург гледа много сериозно на такива незаконни задържания. После се присъжда обезщетение в солиден размер. Плащаме го всички ние, и аз, и ви, и всички български граждани. Колко трае един такъв процес по възобновяване с всичките жалби? Въобще, доколко бързо се излиза? Преди да до възобновяването трябва да имаме образовано досъдебно производство и трябва да имаме повдигнато обвинение. Веднага след това се сигнализира, обикновено Върховният съд се произнася сравнително бързо, до 30 дни. При положителен изход на делото, държавата ще търпи сериозни санкции.
А в парично измерение, знаете ли колко е горе-долу така? Ами вижте, различна е практиката на Върховния съд, но се спомням, има дела, например, на една отстранена прокурорка в Лом, съда и присъди 200 хиляди. Доста сериозно обезщетение. Без да е била лишавана от свобода, така че според мен също ще има доста сериозно обезщетение. Но това е нещо, което не се мисли в момента. Донев мисли в момента, иска да излезе, поне моя разговор с него е бил такъв, иска да излезе правдата на бял свят. Обезщетението са следствие, а не причина. Продължава след рекламите. Свидетелят по делото Паруш Парушев се оказва на среща, защото започва по думите му да го мъчи гузна съвест, че пред разследващия орган е излъгал и натопил своя познат за престъпление, което той не е извършил. Тогава, разказва Паруш, бил мотивиран от жалбоподателя Стелян да лъжесвидетелства. Сега заплахата за него отпаднала и иска да поправи стореното. Лъжесвидетелството е престъпление по българското законодателство, но за Паруш положението няма да стане по-тежко, освен една присъда в повече. Това за него не се оказва проблем, т.е. криминално минало така и така излежава наказание и евентуално второ такова би се погълнало от първото според правилата за налагане на наказанията у нас. Значи, вие сте Паруш Стоянов Парушев, нали така? Свидетел сте по делото на Теодор Владимиров Донев, в което дело той е осъден по член 206 за обсебване, нали така? Да. Така, какво свидетелствахте вие в самия процес? Иначе свидетелстваха, че действително Стелян му е дал въпросната вещ, за която го обвинява, че е обсебил. Компютър. Да, преносим компютър, лаптоп и това е. Обаче просто не казах всичките работи така както са. Имаше там премълчах доста работи, които... Какво казахте на процеса? Казах както си беше, да са видяли, че сме се видяли, защото аз бях на самото предаване на компютъра пред магазин за техника и Стелян е предал компютъра на Теодор. Свидетелствата в съда, че Стелян е предал компютъра на Теодор. А нещо по въпрос за плащане казвал ли сте? За плащане аз тръгнах да кажам на самото дело. Обаче много лошо бях отрязан. Само ги интересува дали съм видял Теодор да взема компютъра. На въпроси там къде сме ходили, кога, кой, колко е плащал, въобще не бях изслушан. Съдийката си ме изпрати. Не можах да обясня той, което трябваше. А вие имахте ли желание да кажете наистина на този процес? Да, имах желание да кажа. Значи, след като Теодор взема преносимия компютър от Стелян, аз след известно време прекратих контакти с двамата. И може би след около няколко месеца, 3 или 4, Стелян дойма намери, аз бях почнал работа. Стелян дойма намери и ми каза, имаш там разни работи срещу мен, дед ги знае, така и така. Вика, трябва да дойдеш с мен до 3-то районно, да пусна една жалба. Има вика още един свидетел, че съм дал на Теодор компютър и Теодор не ми е дал парите. Разбирам, че Стелян по някакъв начин ви шантажирал да лъжесвидетелствате. Да, Стелян имаше така окажем компромати срещу мен, които тогава не исках да се знаят. Пък сега съм осъден за тях и дали се знаят или няма се знаят. Всъщност тогава вие скланяте да лъжесвидетелствате, за да избегнете неприятни последствия. За да избегна с неприятности с полиция, прокуратура и така нататък. После вече на самото дело на Теодор никой не обърна внимание какво искам да кажа. А парите за компютъра, когато ги дава Теодор, също бяхме заедно. 600 лева му дай на ръка и 100 лева взема от една позната, която също го потвърждава. Обаче мене те с работа на самото дело не ме изслушаха да ги кажа. Писах после до всички възможни инстанции, до всички прокуратури. Никой не обърна внимание, извикаха някакви там към затвора следователя. И да ме разпитат по тая жалба, която съм пуснал. И те толкова даже не му разпитаха по жалбата, колкото имаха един точен въпрос. Под натиск ли пускаш тази жалба или викам не под натиск, просто разбраха, че заради с моята простотия на човека са му дали 3 години. Нали. Присъда, вземава присъда, имало е нали, там нещо срещу мене, вече го няма и да ме извикат в съда, каквото и да каже Стелян, мене не ме интересува.
искам да кажа така, както се е бил, нали. Въпросът е, че самата прокуратура не обърна абсолютно никакво внимание на жалбите. А вие всъщност къде точно сте твърдял пред разследващите органи или че той не е заплатил компютъра? Само в районното го казвам тук. Единствено в районното сте го казал това нещо? В съда въобще не се стигна до там. Аз показания, че Теодор не е дал пари на Стилян, съм дал единствено в трето районно, къде е Стилян да ме вземе там с въпросната приятелка, която беше и тя свидетелка по делото. Обаче аз в един момент разбраха, че на Теодор заради това и цялото нещо са му дали 3 години присъда. И просто нямаше как да ни пиша, защото първо, че знам кой да излежиш, второ да излежиш без нищо, става малко левашко такова и писахме до... Аз потърсих контакти да се свържа там, къде трябва, писах и до районна, и до окръжна, и до София, до прокуратурата. Никой не обърна внимание. Извикаха ма шпецовете на затвора и ме питаха, ти на сила ли пускаш жалба. Викам, няма как да пусна на сила жалба, защото Теодор се е някъде навънка се работи, аз съм в затвора, няма кой какво да ми направи. Просто ми е... кофти ми е такова, че човека лежи без нищо. За това, че... А вие давате ли си сметка, че вие ще получите присъда за това лъжесвидетелство? Значи, единствените въпроси, които помня, като ме питаха за тази жалба, дознателите, бяха дали осъзнавам, че аз нося наказателна отговорност. Да, осъзнавам, че нося наказателна отговорност. Излъгал съм да ме осъдят. Защо такава жертвоготовност? Защото 3 години за нищо заминават семейства, бъдеще и сумата, който не е бил там, не знае какво са. Той и за вас важи това. И за мен е важи, ама какво да направя? Защо да лежат двама и ние без нищо, а другия, защото е излагал? По-хубаво си ги излежа аз. Гони ви гузна съвест, така ли? Сега колкото и да е, имаме сумати общи познати с Теодор, аз май срам да ги погледна хората, защото с 2 думи той лежи заради моята простотия, не е за нещо друго. Ако аз не бях се подвел под Стилян да отида в трето районно и да стана свидетел за тази жалба, Теодор нямаше да е в затвора. Така, добре. Кажете сега докъде стигна вашата жалба, вашето оплакване пред прокуратурата? Отговориха, че жалбата ми е неоснователна. Защо? И те се хваляха за това, че съм бил катастрофирал и че де-факто не съм помнял какво е ставало. Пак аз не исках да им кажа. Аз много добре спомням какво е ставало през месеците, от когато са дали компютъра в ръцете на Теодор до деня, в който са блъснат. Стилян ме намери след 3 месеца и половина да пуснем жалбата. А търсил ли вие самият Теодор да ви моли да пускате тези ваши жалби до прокуратурата за лъжесвидетелстването? Аз намерих контакт чрез други познати, нали, казвам, разбрах кои са му адвокати, имаме познати с него и точно от там ми става гадно и гузно, защото такъв човек ли за такава простотия само заради мене. Нито ме е молил за такива услуги, нито както се мислеха нашите полицаи в затвора е имал някакъв натиск, заплаха или така нататък. Аз потърсих контакти, за да ги пусна тези жалби, защото, както ви казах, знам какво е да лежиш 3 години за нещо, дето наистина не е било така. Аз Стилян дори и ми каза, имам сериозни проблеми с Теодор, трябва да отида да опусна жалба в трето районно, има още 1 или 2 свидетели или кока, идваш така да стане свидетел, иначе вика, знаеш, че имаше там разна работа срещу мен, още от река ще задържите. Оказва се, че присъдата е постановена най-вече въз основа на показанията на Паруш, твърденията на Стилян и фактът на предходно осъждане на подсъдимия. Другият свидетел на случката не е допуснат от съда за изслушване. Не ме допуснаха като свидетел по делото. И аз бях свидетел, жив свидетел, как Теодор с това момче, имаше една жена и това момче, където беше преди малко тук, говориха, разбраха се, даже Теодор беше по къси гащи и бяхме с моята кола, защото той имаше проблеми някакви с неговата кола и аз ги возих. И той даже ме помоли, вика, Свето, донеси ми портофела. И аз извадих от джапката, беше си оставил портофела и мобилния телефон. И аз го извадих и отидах и му го занесах. Те нещо се говориха си там, смяха се, после се качиха в колата това момче, една жена и Теодор и ги закараха обратно във вилата. И всичко даже говориха с момчето и абсолютно всичко беше нормално. И аз знам, със сигурност знам, че Теодор му е платил. Колко му е платил, не мога да ви кажа наистина, не съм бил свидетел, но исках просто в съда да отида и да го кажа това нещо. Т.е. вие не сте видял колко пари са предадени, но сте видял, че са предавани пари? Със сигурност мога да гарантирам, че са дадени пари, но колко не мога да кажа, защото това означава да излъжа. Не мога да повярвам,
вярвам, че някой човек иска да каже истината и те не го допускат да каже истината. За мен това е безумие. Не знам за вас как изглежда. Не са ви дали възможност, на предварително разследване някъде въобще дадо? Никъде не съм викан и абсолютно въобще не ми е дадена възможност за да кажа точно двете изречения, които на вас ви ги казвам. Можете ли вие за себе си или примерно аз за себе си не мога да си го обясня това нещо. Това е просто изключително идиотска история. За някакъв лаптоп там 700, 800, 1000 или каквото и да е. Това са глупости, разбирате ли? Това за мен е просто наредена история. Това е моето мнение, казвам го направо. Наредено от кого за кого? Ако кажа в момента, ще подлежа на отговорност съдебна. Може да предположите. Мога да предположа, да. Аз предполагам, че да кажем, че не е особено любим човек на прокуратурата във Варна и на съда. Смятате, че не го харесват? Има субективен момент тук? Смятам, меко казано. Ако ме разбирате, да. Поне така си мисля, разбирате ли, защото нямам друго логично обяснение за цялото това нещо, което се случва. Защо биха могли да не го харесват? Значи, той достатъчно много жалби е написал срещу прокуратурата и съда във Варна, с много истини, достатъчно много и проверки е предизвикал срещу тях по предишното му дело, това, което знам от него. Така че 100% не е от любимите хора на прокуратурата и на съда във Варна. И така, от чутото до тук става ясно, че и двамата свидетели на случката твърдят, че фактите, на които се основава присъдата, не са верни. Паруш се самоуличава в лъжесвидетелстване, за което пише до районна прокуратура Варна. За яснота на съдържанието и характера на битовия скандал между замесените и последвалите отмъщения ще прочета изцяло молбата на Паруш Парушев до прокуратурата, с която моли да бъде разпитан и да си признае лъжесвидетелстване. Господин прокурор, заявявам, че през 2012 година дадох неверни показания по наказателно дело от общ характер на Варненски районен съд, както и преди това на предварителното производство. Целта на това бе да сплашим с една жалба лицето Теодор Владимиров Донев, за да не си търси автомобил от Стоянка Стоянова Натова и от Стелиян Славов. Ние тримата, Стоянка, Стелиян и аз, предварително се наговорихме какво точно да напишем в сведенията срещу Донев и отидохме в полицията. Кратката хронология на събитията е следната. През 2011 година Стоянка Натова продава на познат на Донев лек автомобил Мерцедес С-220. След няколко месеца Донев взема от него автомобила заедно с генерално пълномощно и го ползва за собствени нужди. През лятото на 2012 година Натова го помолила да й услужи с автомобил за няколко дни и той го е дал. Тогава тя, използвайки старото си пълномощно, с което го е продала веднъж, продава същия автомобил за втори път на Стелиян Славов. Междувременно в края на месец май 2012 година Славов бе закъсал за пари. Един ден бяхме с Донев, Натова и Светлозар, приятел на Теодор от София, в Техномаркет. Там случайно срещнахме Стелиян Славов и той предложи на Донев да закупи нещо на изплащане, което Донев да му заплати на значително по-ниска цена. Избраха лаптоп Sony Vaio и се споразумяха за цена от 700 или 800 лева, не се сещам точно. Спомням си, че Светлозар донесе на Теодор пари от автомобила, с който беше и не достигнаха 100 лева. Тогава Донев каза на Стелян да отиде в тях след около 30 минути, за да му даде останалата част от парите. Всички заедно, без Стелян, отидохме от Теодор, където Стоянка Натова му даде 100 лева. Не след дълго дойде и Стелян. Донев му даде 100 лева, които оставаха да доплати. Тук искам да допълня, че след този случай аз и Стелян сме ходили многократно в дома на Донев. Месец след като продаде лаптопа на Донев, Стелян му продаде едно CD за джипа на Донев, като дори сам го монтира. Отношенията между Натова, Славов и Донев се развалиха, след като Натова продаде Мерцедеса на Стелян, без да уведоми Донев. Спомням си, че Теодор подаде жалба в прокуратурата за автомобила и малко след това Славов и Натова пуснаха жалби срещу него, за да се откажал да търси автомобила. Тогава ме помолиха да отида и да дам показания срещу него, като ми обясниха, че в последствие той щял да си оттегли жалбата срещу тях, а и ние сме щели да сторим същото, когато това се случи. Доколкото знам, Теодор е оттеглил жалбата си за автомобила. Натова е оттеглила нейната, но Стелян не е.
Аз дълго време не се бях виждал с Донев и не знаех как се развиват нещата покрай всичките тези жалби. По-късно ме задържаха за деяния, които излежавам в момента. Когато ме призоваха на делото срещу Донев за въпросния лаптоп, аз бях объркан и не знаех какво да говоря, което ясно личи от показанията, които съм дал в съдебната зала. Затова с настоящата си молба заявявам, че тези показания, които съм дал срещу Теодор Донев, не отговарят на истината. Гореизложеното от мен е истината по случая, за което моля да бъде разпитан и да дам показания. Паруш е разпитан, не е взет на сериозно. Прокуратурата отказва да инициира производство за лъжесвидетелстване. Паруш упорства и отива до по-горестояща прокуратура, окръжна прокуратура Варна. Оттам също отказва да образуват производство, мотивирайки отказа си с това, че е очевиден опита на осъдения Донев да докаже основания за възобновяване на наказателното производство, по което бил осъден. Това, впрочем, е единственият му способ да излезе от затвора и да изчисти съдебната си биография. Основанието да се възобнови наказателното производство срещу него се намира в член 422, алинея 1, точка 1 от Наказателно-процесуалния кодекс на България, който гласи: наказателно дело се възобновява, когато някой от доказателствата, върху които се основава присъдата, решението, определението или разпореждането, се окажат неистински. Неистински били твърденията на Паруш при разглеждане и разрешаване на делото, но прокуратурата не намира, че са налице данни за извършено от Паруш престъпление по член 290, алинея 1 от Наказателния кодекс лъжесвидетелстване. Отказва да разпита и недопуснатия по делото свидетел Светлозар, тъй като никъде в събраните по делото свидетелски показания и обяснение не се сочи, че въпросният е присъствал на предаването на процесната движима вещ лаптоп. С това на практика прокуратурата лишава осъдения Донев от преразглеждане на случая му, от провеждане на разследване и проверка доколко твърденията на Паруш и Светлозар отговарят на истината и кога именно Парушев изрича тази истина – по време на процеса или сега, когато заявява, че иска да поправи сторената от него грешка. Тук, разбира се, въпросите са много. Следва ли се да се задвижва целият държавен апарат на съдебната система за преразглеждане на един случай, който е минал 3-инстанционна проверка от съда? Производството е бавно и скъпо занимание. От друга страна на везните стои една човешка съдба. Доколко е редно ли е от процесуална икономия да се отказва образуване на наказателно производство и гражданите да се лишават с лека ръка от един от способите си за защита срещу неправомерни и неправилни актове на съда? От друга страна, стойността на процесната вещ, лаптоп 800 лева и наложеното наказание от 3 години лишаване от свобода някак навеждат на мисълта за една прекомерност. Знаем, че за кокошка няма прошка, но ако има вероятност осъдния да е невинен, следва ли да изтърпи толкова сурово наказание на фона на условни присъди за отнет живот, например? Тук пък имаме отнет шанс. Нека не забравяме презумпцията за невиновност, която също леко отстъпила на заден план заради утежненото криминално минало на осъдения Донев. Да, обаче 2 пъти за едно и също нещо не се съди и би следвало, може би, съда да се уповава повече на събраните по конкретното дело доказателства, обсъждане на тяхната безспорност, на доказаните фактически положения и обстоятелства, отколкото на съмненията, на които, разбира се, навява едно нечисто съдебно минало на подсъдимия. Както казах, нечисто съдебно минало и обещах да ви разкажа още един любопитен съдебен процес със същия подсъдим. Взетия предвид при произнасяне на присъдата, която Донев към момента излежава съдебен акт, в последствие е отменен по същия ред, по който сега Теодор отново се опитва да докаже невинността си. Преди години, като отмъщение за изневяра, негова бивша интимна партньорка го набеждава, отново лъжесвидетелствайки, като твърди, че Донев я въвел в заблуждение при продажбата на земеделска земя. Ревнивата Стоянка Натова не само, че признава, че е подвела разследващите и съдебните органи, но се явява с историята на отмъщението си в телевизионен ефир. Знаете, една жена има усещане, когато човека, когото обича, кръшка. Колкото и да се прикрива. Да. Колкото и да се прикрива, то се усеща. Както се каза в нашата страна, хванахте го на кълъп. Точно. Тук до мен е Стоянка Натова, която чрез показанията си вкарала в затвора своя бивш партньор. Уличи го в въвеждане в заблуждение. Но докато стигнал там, трябва да има малък анонс. По това време аз се занимавах с продажба на земеделска земя наша. Водих преговори. И споделих така с него, че имам нещо за продаване, дали може да ме намери клиент. Аз не съм веща в тия неща. И
Той каза, че ще ми помогне. Организираме там оглед на земята от една агенция във Варна. Дойде ли клиент? Дойде, да, разбира се. Дойде клиент, но не е от добри, тъй като... Не му отговаряла на изискванията, може би не. Точно така, да. Не отговаряше на изискванията. И след това се свързах с друг клиент. Оговорихме се, направихме си предварителен договор, не сме ползвали адвокати. Всичко си вървеше както трябва, земята се продаде но земята е собственост на свекърва ми, имам пълномощно от нея, с което изрично прехвърля всички права по сделката, по цена, по договаряне. Абсолютно, да, разбира се, аз задвижа нещата. Обаче дойде, земята се купи и пари взехте ли? Да. А в крайна сметка, как го уличихте него, вашия бивш партньор? Че ме е въвел в заблуждение, че не съм взела парите. Тя е изповядана сделката пред нотариус. Знаете, не знам дали знаете всъщност, но нотариуса пита, получихте ли парите? Да, получихме ги така. Но тук има и още един факт, който трябва да спомена, за да стане... Съвсем ясно. Точно така. Значи той е с съдебно минало и има такива провинения. И много е... Съдът е предубеден. Който е с съдебно минало, има криминално досие, той е дамгосан, че е виновен дори да докажеш... Дори да не е виновен. Дори да не е виновен. Дори да докажеш противното в последствие, той е виновен. И най-лошото кое е, че от това не само той е в затвора, а и клиент е в затвора. Аз писах молби, писах заявления. Не знам до писмото до вас дали сте го разгледали. Аз питах до всякакви институции, включая и омбудсман. ВКП, ВКС, в момента делото е на ВКС, окръжна прокуратура, съдилища. Къде може да се сетите, съм го писала, за да ми обърне някой внимание, защото в окръжен съд просто те не искат да приемат истината. Целта ми никак не е била, напълно откровена съм, никак не е била да вкарам него, респективно последицата, да вкарам и клиента в затвора. Исках да го сплаша, искам да му покажа, че това, че съм жена, не му дава право да се отнася с мен, подценявайки. Това е истината всъщност. Какви са ви взаимоотношенията с тази жена? Не знам дали има точна дума как да ги назова. Бяхме близки до толкова, доколкото има хора такива, като се доближат до някого и го прецакват. Колкото по-близо стигнат до него, толкова по-силно го прецакват. Добре, все пак имаш опит зад гърба си с една присъда, която ти е била отменена, отново лишавана от свобода. Там как успя да се пребориш? Как успях да се преборя? Да, за да ти отменят присъдата. Не знам, ВКС просто си свърши работа. Дълъг път ли беше? Беше дълъг път, година и един месец беше път. Година, един месец ти отне... Да, но за реално изповядана сделка дадоха ми присъда за нея. Аз да съм участвал по какъвто и да било начин, без да съм се подписвал някъде. Ти излежа тези година и месец, да, така ли? Да, излежах, те ми дадоха присъда 5 години. Века се от нея. Съда неправомерно не осъдил за престъпление, което не съществува в закона. Не съществува в закона, така го пише в решението на ВКС. Чрез втори човек да измамиш трети човек. Още повече, че сделката е минала изцяло законовия си път. През нотариус. В заключение, колкото и объркани да оставаме, нещо като се цепи,
В заключение, колкото и объркани да оставаме, рейки се в съдебни спорове и лични вендети, без да можем да твърдим със сигурност дали Теодор Донев просто има лоша карма и затова обект на верижни неправилни съдебни актове, или правораздаването има своите основания да го третира по този начин, без да сме разбрали с какво така провокира околните, че се избират да го топят за престъпления пред отговорните институции, следва да обобщим, че постановяването на осъдителни присъди, излежаване на наказания, лишаване от свобода или изтърпяване на други наложени наказания не винаги с категоричност могат да бъдат индикатор за криминална проява от страна на осъденото лице. Случва се съдът да сбърка. Изглеждаш ми доста обезверен в правосъдието. Съдийката, която ми издаде присъда, значи тя е с 76% отменени съдебни резолюции от нея, съдебни актове. С наказания от ВКС, от ВСС, мисля, че и така. Да, чето го това в интернет, в извадката е от сайта на... От сайта на съда, предполагам. Да, абсолютно, да. Отменени нейни съдебни решения и тази жена продължава да съди. Това е над половината от съдебните решения са отменени. Аз попаднах на така. Впечатление прави, че при наличие на криминално минало съдът е склонен с по-голяма лекота да се произнася осъдително. Без да взимам никакво отношение по конкретния казус, искрено се надявам, че наличието на нечисто съдебно минало подсъдимия не означава водене на процеса през пръсти и недостатъчно вглеждане в доказателствата по конкретното дело и конкретното деяние. Разбира се, престъпността следва да се наказва, особено когато тя е повтаряща се. Но нека улисани в борбата с дребната престъпност. Казвам дребната, защото едрата престъпност рядко е обект на борба или съдебни процеси у нас. Съдът все пак да не забравя за презумпцията за невиновност, за това, че все пак всяко престъпление си отделен противоправен акт и следва да се налагат наказания не въобще, а за конкретна проява. И разбира се, нека не лишаваме гражданите от възможността за контрол над постановените по отношение на тях съдебни актове, щом съществуват дори и минимални възможности за пукнатини в наказателното производство. Защото все пак говорим за човешки съдби, колкото и да е затрупан съдът с работа. Нека не забравяме, че и местата за лишаване от свобода са препълнени. Уви, там не са настанени някои добре познати на обществото фигури, за които от години се чудим и маем само на нас ли обикновените граждани са видни техните престъпни или най-малкото будещи подозрения за престъпна дейност прояви. А вярно ли е, кажи ми, ти си вътре, вярно ли е, че затвор е пълен с, както ги наричат, кокошкари? Има ли големи престъпници, крупни там около теб или все така за дребни престъпления? Кокошкари? Да, кокошкари и наркомани, да. Дребна престъпност предимно изпълва затвора, така ли да разбирам? Това са повечето обитатели на затвора, кокошкари и наркомани. Тук лежат хора, които по принцип трябва да присъдят им да бъдат нещо от сорта на обществено полезен труд. Някакви такива глоби. Но има хора, които лежат наистина за кокошки и някакви такива неща. Много дребни. Джанти, гуми, чистачки. Ето още един сюжет, по който прокуратурата е странно ленива в повдигането на обвинения. Между другото, оказва се, че в България са едва ли не прецедент водените дела за лъжесвидетелстване. На пръсти се броят такива процеси, осъдени за това престъпление почти няма. Лъженето пред съд и топенето пред надлежните органи, оказва се, по традиция у нас е безнаказано. Прокуратурата има задължение да следи за осъществяването на това престъпление и щом има данни да внася обвинителни актове. Статистиката сочи, че у нас това почти не се случва. В съдебни зали и пред разследващи органи се лъже без законови последствия, което поставя под голямо съмнение възможността на българския съд да си изгради правилното мнение в един съдопроизводствен процес и да се произнесе с законна, правилна и справедлива присъда, или какъвто и да е съдебен акт. Но кой е казал, че животът е справедлив? Край!